Благодаря ви, уважаеми представители на медиите. Като една бърза и навременна мярка, в момента правителството реши, че кметовете на засегнатите общини ще бъдат освободени от отчисления за заплащане на тон отпадък, който към момента, съгласно Закона за управление на отпадъците, е 95 лева на тон. Кметовете са вече са уведомени, така че още днес заповедта ще бъде придвижена до тях. Знаете, че една от най-големите щети, които са нанесени, е на инфраструктурата. Както всички разбрахме, инфраструктурата е общинска собственост, но това не означава, че държавата няма да помогне за възстановяване на щетите. В момента това, което се прави, е ВИК дружеството работи интензивно на терен, за да може да бъдат възстановени подаването на селата, които в момента са без вода. Разбира се, чака се и пускане на електричеството в тези села, след което ще бъдат описани щетите, които са на самата водопроводна мрежа, за да може да се вземе по най-бързия начин да бъде възстановено, защото имайте предвид, че първото, което трябва да бъде възстановено, е не само водоснабдяването, защото това е изключително важно, но и разбира се, за да може да се ремонтират улиците, първото, което трябва да се направи, разбира се, е водопроводната мрежа и след това се ремонтират улиците. Говорихме с кмета на Карлово да направи един списък, тъй като знаете, че има може би около 7 моста, които са борени, да направи един списък в една последователност, върху която да се работи, за да може да се възстановяват мостовете. Със сигурност държавата ще помогне не само финансово и най-вероятно това, което иска и кмета на Карлово, да помогне включително с интелектуален потенциал, с кадри, за да може по най-бързия начин да бъдат възстановени, разбира се, в една последователност. За съжаление, в строителството нищо не става с магическа пръчка, но колкото по-бързо започнем да го възстановяваме, толкова повече ще спечелиме наистина необходимото време, заради, всички знаете, огромното бедствие, което се случи в района. В рамките на компетенциите на Министерството на земеделието и опитвайки се Министерски съвет да събере всичките възможни канали на финансиране, за да сме полезни на българските общини, Министерството на земеделието предвижда целеви приеми по програмата за развитие на селските райони по отношение на засегнатите места, като от тук мога да обявя, че нямаме проблем с целевите заделени средства по отношение на община Марица и община Калояново. С министър Шишков и с комуникация с Европейската комисия ще искаме разрешение изрично да върнем селата от Карловска област в обхвата на програмата за развитие на селските райони, за да можем да направим и същото нещо там с заделени целеви средства по програмата за финансиране на селските райони. Използвам случай още няколко неща да кажа, тъй като в медийното пространство има редица новини, за съжаление огромна част от тях не е точно вярни. Първо, всичката дървесина, която се събира в населените места, е само и единствено за съответно хората, които са в тези населени места и е пряко, напряко предоставяне на подчинението на съответните кметове на населените места и на общинския кмет. Никой няма да санкционира никой от хората, които се прибират съответно дървесина от тяхните дворове. Земеделските производители могат да подават заявление за минаване на комисии, като по процедура всички комисии, свършвайки си работата, максимално бързо ще обработваме документите, за може наистина да обезщетим и хората пострадали по отношение на загубени земеделски земи, посеви и така нататък. Днес по искане на кмета на община Карлово, Министерски съвет прие решение, по силата на което освободи минерална вода в поисканите количества и консервирани храни за бедстващото население на територията на общината. Тези помощи още днес ще бъдат доставени на гражданите, които се нуждаят от тях. Бих искал да добавя още, че на 15 септември от 14 часа предстои заседание на Комисията по бедствия и аварии, на която аз съм председател. Задачата на Комисията ще бъде да разгледа исканията, които до този момент ще постъпят, включително от тези три общини, за да може своевременно да отговорим на тях и да започнат необходимите работи. Те и в момента се случват, но да започне финансирането им чрез средствата в Комисията. Още нещо много важно по повод на
Необходимостта да се извърши обективна проверка дали има и човешки фактор допринесъл по някакъв начин за това бедствие, в четвъртък и в петък, т.е. утре и в петък, на място на терен, съвместно с министъра на земеделието и с всички ведомства, които имат отношение към този въпрос, това число с участие на представители на полицията и прокуратурата, каним, впрочем, представители на медиите, ще поканим и представители на местното население, за да се извърши на място проверка на извършената сеч и дейности в горите в този район, както и да се установи има ли допуснати нарушения, имат ли някаква връзка и отношение, евентуално допуснатите нарушения към случилото събедствие.